И така, двама мъже с кофа и лопатка на детски пясъчник посред бял ден. Ако се чуете какво са правили там, не са си играли. Да, порасналите момчета не са обърнали внимание на забележките, които са им отправили хората и са направили няколко бързи курса. Всъщност мъжете са откраднали няколко кофи с пясък, а в столичния квартал лагера се развива действието. Едва ли е носталгия по детството? Румен Бахов посети мястото и ще разберем повече. Даме, добро утро! Здравейте, добро утро! Квартал лагера, добро утро! Добро утро! Добро утро на всички! Единственият пясъчник в квартала. Абсолютно единственият пясъчник. И двама майстори решиха да поизгребат няколко кофи пясък. Може да им е трябвало за нещо, аз все още не мога да си обясня за какво им трябва, но се апелирам им към тях, ако друг път им трябва, ние ще им купим. Не... Те нещо. Посред бял ден идва тук. За съжаление, посред бял ден и не е имало никой от момчетата или от мъжете, бащите, които са на децата. За втори път се връщат, една майка им прави забележка, в която забележка им казва, нали, господа, не се прави така. Те си обяснили с две думи, едва ли не, че взимат пясъка и ако трябва, шефа им ще се обади и ще им разрешат. Интересно, кой ли е шефа? Много абсурдна история. Абсурдно. Аз даже не знам какво да кажа. Просто тук децата играят на този пясъчник и тук стават детските им спомени и... Просто не мога да повярвам как един работник ще дойде и все едно им краде от детските изживявания, моменти. Може майсторите пък да са били обхванати от носталгия по пясъчника, където са играли като малки. Ами възможно е, тогава ще им предоставим свободно време с кофичките и лопатките, които са си донесли, да направят нещо интересно в пясъчника. И да може... А не да крадат пясъчника. Извинявайте, ама дали майсторите ще ви чуят и ще си върнат откраднатия пясък? Надали. Когато гледах клипчето, изпаднах в потрес, тъй като в квартал Хиподрума в момента с мъжът ми реновираме един стар пясъчник. И той ми, когато му показах клипчето, той каза: представяш ли си и нашият пясък ще бъде взет, който още не е пристигнал от общината, но го чакаме с нетърпение. Вие как мислите? Майсторите, дали ще си вземат полука или поне да спрат да идват да вземат пясък? Аз апелирам към тях, по-добре да ни се обадят и да им дадем нов, тъй като този пясък е специален. Той не е за строителни ремонтни дейности. Този пясък е сертифициран и е, преди да бъде положен, е бил, как да кажа... Ама извинявайте, че прекъсвам. Може би пък те са взели точно този пясък, който е сертифициран, защото ако наблизваш пакловат някъде... И то е безпаразитен преди това. Възможно е да искат, нали, избягването на COVID и на такива неща, тъй като той е бил безпаразитен, направен, изчистен, няма чакъл. Но ги моля за пореден път просто да преустановят, да се свържат с нас. Любо ще им даде пясък и ще събереме по 10 стотинки от майките. Само и само да има къде да играят децата. Това е най-важното нещо. В смисъл да оставят пясък? Да оставят пясък. Пак апелираме към майсторите, ако им се наложи, елате, обадете се, ние ще ви го купим. А майката или майките, които са направили забележка, какво казват майсторите, как са реагирали? Майсторите са реагирали по много странен начин. Нали ви казах, той е казал, аз ще се обада на шефа и едва ли не взимаме пясъка за реденето на паветата на цар Борис и всичко е в норма. Което се оказва, че не е вярно. Абсолютно не е вярно. Направиха от Столична община пълна проверка, извикаха майсторите, провериха всяка една фирма и реагираха, въпреки че не бяха длъжни, реагираха и донесоха чисто нов пясък за децата и сега ще имаме, нали, едно добро дело. Какво искате да кажете на двамата майстори с кофите, ако обикалят и с други столични квартали в момента и оглеждат пясъка в пясъчниците? Искам да им кажа, моля ви, не го правете. Това е за децата. Искаме те да има къде да си играят. Благодаря на майките, които са ги снимали. Трябва да сме бдителни и активни граждани. Благодаря на всички. Искрено се надявам, че двамата майстори ще си вземат полука и, както се казва, ще простят на пясъка в този пясъчник. Благодарим ти, Румен Бахов. Изпращайте ни вие видеа и снимки. Тук специално това заснето видео ни помогна да разкажем както трябва тази история. Да върнат пясъка на децата. Да.